smešni situaciji. Nelogični kompromisi. Bezumni situaciji. Странни моменти. Трагико-комични случки. Нереални реалности. Шпионката на Коко. Българската скрита камера. Вие гледате това шоу със съдействието на Интериор ПП. Вашето желание е наше задължение. Кеш 24. Лотус 2004. По-доброто решение за вашата баня. Дринкозавър. Вашият правилен избор. Студио за красота Елита. Съвършенство без граници. Животрон 91. Продават ефтино, монтират безплатно. Здравейте, драги ми шпиономани, аз съм Коко Шпионина, а вие отново сте с скрита камера Шпионката на Коко. Видяхте какво се случи в Черешово, картофена проверка 1. Оставам да видите какво ще се случи в Черешово, картофена проверка 2. Много смях и останете с нас. Здравейте, приятели! Ето, че отново влезнах в ролята на един от любимите ми герои, инспектор Бостанджийски от БАБХ, или Българската агенция по безопасност на храните, за да направя проверка на черешопродавачите и картофопродавачите. За целта пообиколихме и страната, за да ги сгащим въпросните рибоци в кавички. Сега останете с нас и вижте как ги попритеснихме. Аз, Коко Шпионина, ви желая приятно гледане и усмивки по лицата. Здравейте, драго ми е! Аз съм инспектор Иван Бостанджийски от БАБХ, Българската агенция за защита на храните. Правим една проверка, приятно ми е. Вие сте господин? Попов съм аз. По-силничко, снима се, господин Попов, за да няма корупция. В Европейския съюз всяка европейска проверка се заснема. Понеже продавате неща, които са за ядене, в случая картофите, искам да ги проверя с уреда, за да видим дали имат гъбички в самите картофи. Пръскали ли сте ги за колорадски бръмбър, мана, имали ли са някога вашите картофи? Вие сте производителя. Да. Много ми е приятно. Приятно ми е. Минаме. Така. Значи, имали ли сте проблеми с колорадски бръмбър? Не. По-силно да влиза в микрофона. Не, нямам проблеми. Нямате проблеми. С маната няма, тия са устойчиви сортове. Да разрежем един картоф, можем ли? Един произволен картоф. Аз имам нож, имам всичко. Не. Разрезът трябва да бъде... Трябва да бъде от моите ръчички. Добре. Това е вашия картоф. Да. Забравих. Всичко трябва да е по реда на нещата, понеже е проверка, трябва да сложим, че е проверка. Еми, какво вие се смеете, ма? Значи... Европейски правила трябва да ги спазваме. Сега, при началото на проверката, трябва вие собствено гласно да кажете кой сте. Значи картофи пишеме. Да. Картофи. Кой? Кой нещо чух тука? Жаби. Жаби има. Ваши ли са жабите? Не. Картофи, господин? Гошо Попов. Гошо? Попов. Попов. Гоша Попов? Самоков. Самоков. Така. Хващате го това сега. Оставете ножа. Хващате го така, дигате. И казвате. Като кажа старт, казвате. Картофопродавач Гошо Попов Самоков. Начало на... Производител, картофопродавач Гошо Попов Самоков. Начало на проверката. Това трябва да кажете. Старт. Картофопродавач Гошо Попов... Самоков и производител на същия картоф. Начало? Начало. На проверката? Начало на проверката. Ударете клапата. По-силно бе, господине. Гошо, може ли на ти? Може да е. Гошо, по-силно бе, така хората ще си помислят моите шефове, че се страхувате. Много сте плах. Значи, кажете го. Гошо Попов, картофо производител, начало на проверката. Мъжката, нали говорим за картофи? Гошо, дигнете го. Гошо Попов. Картофопроизводител, начало на проверката. Откъде? От Самоков. Ема цялото трябва да го кажете. Последно, 3-4, за майка и баща 3-4. Старт! Гошо Попов, картофопроизводител от Самоков, начало на проверката. Пак така, плахо, но нищо, айде. Да речем. Здравейте, приятно ми е. Аз съм Иван Бостанджийски от БАБХ, Българската агенция за защита на храните. Да.
Видях, че имате ягода и череши, трябва една малка лека проверка да направим. Снима се, за да няма корупция по законите на Европейския съюз. Да не се чудите защо снима. Така, само преди това искам, понеже е проверка, пак по законите трябва да запишем, че започва проверката. Ето, нека го сложим това, че е проверка, да се знае, да си спазвам ясно нарежданията, какво да правя. Служете си го това. Това за първи път не се случва. Еми, все пак някога трябва да се случи за първи път. Значи, череши и ягоди имаме. Да. Вие сте госпожа? Костадинова. Костадинова, аз съм пък Константин. Така ми викат, Константин на Галено. Ага. Иначе Иван, да. Да. Костадинова. Да. Динова. Череши и ягоди? Да. Череши и ягоди. Това е село? Лозен. По-силничко Лозен. Да влиза в брошката. Лозен. Лозен. Да. Лозен. Лозен. Сега, вземете го това, вдигнете, така. И аз като ви кажа старт, казвате госпожа Костадинова, Лозен, черешопродавач. Добре. Начало на проверката. Старт. Госпожа Костадинова, черешопродавач. Село? Лозен. Лозен. Старт. Ударете, браво. Така, сега. Да измериме първо, елате. Не, това не го сваляйте. Вземете, забравяйте. Вземете една произволна череша и я сложете в шублера. В шублера, така. Имаме 2 см и 1 мм. Три череши трябва да бъдат, още една произволна. Тази е малко по-малка. Тази е, няма и 2 см. И третата? Така. Точно между шублера. Така, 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 момент. Стойте. Няма и 2 см. Значи, цена 5 лева. За да може цената да ви е 5 лева, трябва да е минимум 2 см и половина череща. Тоест, сложете една череща, да видите какво означава 5 лева цена. Така. Череша и половина? Значи, не череша и половина. 2 см и половина. Виждате ли за какво става дума? Виждате ли колко ви бягат нещата? Да видим какво ще покаже лакмуса при този. Първо да го измерим. Хванете картофа. Сложете го тук в шубера. Така, така. С най-голямата му дължина. Този картоф е точно 8 см. Цена? Сега ли? Цената на картофа. 1 лев. 1 лев. Да. А при 8 см трябва да е 80 стотинки, господин Гошо. 80 стотинки при 8 см картофите. Значи, ако беха примерно 9-10 см, тогава може да го сложим и лев. Ами, вие европейските директиви не сте ли ги чули? Не сте ли чели? Държавен вестник се взе решение. Няма да го мери на другата страна. Няма да го мерим на другата страна. Не, ето е, ама, значи пак трябва да намала. Затварям си очите за това. Сега, да видим какво ще покаже лакмуса. Къде ми е лакмуса? Не, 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 това не е лакмус. Ето го лакмуса. Така, дръжте картофа. Дръжте го. Хубаво го дръжте. Така. Ако тръгне към синьо лакмуса, имаме лек проблем. Ще ви кажа за какво става дума. Лакмуса е в картофа, както виждаме. И не е жълто, леко отива към синьо. Леко отива към синьо. То не може да бъде пък синьо като небето, обаче. Ето, отива леко към синьо. Това означава... Не отива на никъде. Аз си знам лакмуса, бе, господин Попов. Добре. Значи, искам да ви кажа, че този картоф има гъбички. И този специално има гъбички. И когато човек го консумира, може да получи гъбички по краката. Разбирате ли? Вие ядете ли от тези картофи? Да. Ядете от тези картофи? През ден. Я се събуйте. Събуйте за малко. Събуйте си кръка. Дайте го на слънцето да се вижда от камерата. Ах! Ами, имате гъбички? Ами, имам гъбички, нямам гъбички. Миришат ли краката? Миришат от скапаните на ръпенки. Значи... Защото са изкуствени. Добре. А
ако копнеете за тишина, спокойствие, кристално чист въздух и омагьосваща природа, то мястото е комплекс Усоето в град Елена. Направете тук вашият семейен празник, сватба, тимбилдинг или уикенд, за да си спомнете дълго за него. В комплекса ще получите всичко, от което се нуждаете за една пълноценна почивка. Хотелски комплекс Усоето в Елена. Едно различно усещане. Тринити Резиденси Спа Хотел в Банско. Това е вашето място за отмора в летните жеги или през красивата зима в подножието на Пирин. Хотелът разполага с всичко необходимо, за да направи вашият престой тук един приятен и незабравим спомен. Тринити Резиденси Спа Хотел в Банско за една пълноценна почивка. Къща за гости Трагата и винарска изба Сопот. Едно красиво, тихо и спокойно място, където ще можете освен да направите вашата почивка или фирмено парти, да дегустирате уникалните вина на избата, направени от собствени лозя и завоювали не една и две награди на изложение в страната и чужбина. Тук е идеалното място за вашият по-различен уикенд. Бъдете гости на винарска изба Сопот и къща за гости Трагата. Представяме ви мебелите на Интериор ПП, изключителен представител на фирма Геномакс. Интериор ПП предлага изключително качествени, готови български мебели за обзавеждането на вашето или жилището, което ще отдадете под наем. Интериор ПП ще достави мебелите ви на територията на София и ще изпълни поръчката ви до 2 дни. Вече и на изплащане. Възползвайте се от атрактивните цени по случай годишнината на фирмата. Интериор ПП. Вашето желание е наше задължение. Хотел Олимп в спа-столицата на Балканите Велинград е мястото за вашият заслужен семейен отдих, тимбилдинг или ваканция. Хотелът предлага всички удобства и лукс за своите клиенти, съчетани с мек климат и уникалните лечебни свойства на непресъхващите минерални извори на Велинград. Хотел Олимп разполага със собствена ферма, разположена на 1800 метра над морска височина в Рила планина, така че гостите тук ще бъдат сигурни в еко-кухнята на хотела. Хотел Олимп за вашата почивка. Хотел Олимп. Почувствайте се богове. Изокомфорт 2001. Топлоизолации, хидроизолации, покривни конструкции, дограми и штори, както и комплексни вътрешни ремонти на вашия дом, офис или магазин. Възползвайте се от пакетните промоции на фирмата, която ще изпълни вашият ремонт от голи стени до ключ. Изокомфорт приема поръчки за територията на цялата страна. Изокомфорт 2001. Обнови своят дом. Магазини Лотус 2004 в град Благоевград предлагат всичко за уюта на вашата баня. Тук ще намерите още висококачествен испански фаянс и гранитогрес. Фирмата изготвя индивидуални 3D проекти. Лотус 2004 е вносител на италиански душ кабини, паравани и хидромасажни кабини. Лотус 2004 – по-доброто решение за вашата баня. Не можеш да му устоиш. Best Foods – качество и вкус. Дайте една произволна череша да я боцнеме. Само че не дайте да обръщате гръб на камерата, това е неуважение към моите шефове. Една черешка. Знаете ли нещо, което сега ми се случва за първи път? Така. Ема кое ви се случва за първи път сега? Сега, боцкаме малко и ако това се отцвети в червено, а не в синьо, както трябва да е синьо. Значи, ето правя още веднъж теста, трябва да е синьо, а не червено. Това означава момент да я боцнем леко. Вие ли сте ги произвеждали? Не. С какво сте ги пръскали? Оли, е точно това говорим, че аз изобщо нито препарати, нищо. Мъжът ми е точно. А, не кой трябва. Значи, искам да ви кажа, че в черешата ви има зародиш на червей. Има, да. Има. Който е. После като се консумира, тасманински червей се казва. Това е такава болест, която в момента върлува по череши. Я да ми една ягодка, между другото.
Дайте една произволна ягодка. Трудно се навеждате, а? Кръста много ме боли. Да нямате дискова херния? Дискова. Така да видим сега. Същото трябва да е тук. Виждате ли? Не се отцветява в синьо както трябва да се отцвети. Значи, тук червей няма, слава Богу, но в черешите ви има. Има. Има, да. Значи, искам да ви кажа, след като се консумира след това, става страшно. Човек може да получи, да не казвам голяма дума, и глисти. Разбирате ли? Трябва да внимавате, по принцип се за акт, няма да ви пиша акт. Понеже днес имам добро настроение. Обаче ще размахам пръст. Спри да снимаш малко. Ще размахам пръст да ми кажете, че сте виновна, да съм учел някаква дейност. Виновна съм. Чакайте. Я снимай сега. Госпожа, виновна ли сте по принцип за това, че тези череши са с тасманински червей? Сигурно. Тоест, да. Внимавайте, защото следващия път, като направим проверка, значи пръскайте ги с някакви препарати, които да убиете тасманински дяволи. Не ми препоръчат от агроаптеките. Ами да, ми вие какво правите? Ето днеска сме били в агроаптеката. Така. И каквото ти препоръчат, носиш и следват в центъра там при Иван на гарата. Кой е Иван? Аз не го познавам този Иван. А, така. Идете да видите какъв агроцентър голям на Пазарджик има. Сега, чакай малко. Този е по-голям. Сега, ако уреда покаже и каже това, което не трябва да каже, означава, че картофа има проблем. Разбирате ли ме? Е, не разбирам английски. Аз разбирам. Слушайте. Картофът ви е заразен. Сега, нека да го обеззаразим с малко пергамот морит. Извинявайте. Пергамот морит е това. Знаете ли какво е пергамот морит? Дайте картофа. Размажете хубаво картофа. С ръка? Да, с ръка. Размажете го хубаво, така да се вижда от камерата. Не бе, това е пергамот морит, не може нищо да ви направи. Не, какво е, може да... Какво? Така, момент, сега да видим дали ще каже нещо. Момент. Да го махам ли това? Да, стойте така, не мърдайте. Край. Значи, вземате си пергамот морит от агроаптеката и картофите. Това може да се обръщате някъде. Нищо не. Пергамот. Пергамот. Няма лекета, няма нищо. Това е просто пергамот. Значи, картофите трябва да ги минете с пергамот. Разбирате ли ме? Още в зародиш. Още в зародиш. По принцип сте за акт, но аз няма да ви пиша акт. Но ще размахам пръст, за да съм учел някаква дейност. Да, дай да ви полея. Чакай малко, ще пада на това пръст. Готово. Ще наш. Така. Значи, спри да снимаш малко сега. Сега, Гошо, ще размахам пръст. Искам да кажеш, че си виновен да съм учел някаква дейност. Села насам. Значи той не снима в момента. Ще размахам пръст, казвам, виновен ли си, да си вземеш урок, да си маеш картофите с пергамот морит. Да. Тогава кажи да, виновен съм, за да не пиша актове, да си тровим нервите тук. Айде снимай сега. Гошо, размахвам пръст. Искам да попитам, виновен ли си? Виновен съм. Значи, искам да си мажеш картофите с пергамот морит още при зародиш. Обещаваш ли? Обещавам, разбрах. Така, можеш ли да четеш без очила? Можеш ли да четеш без очила? Малко. Я пробай. Ето тук искам да прочетеш. Какво пише? Пиши, т.е. не пиши, чети. Абе, това е на друга зима. Шпионката. Шпионката на Коко. Отдолу какво пише? Чети. Скрита камера. Честито, Гошо, аз съм актьор, не съм проверяваш. Ти участваш в Шпионката на Коко, а тази блузка ти я подарявам от нашето предаване, която да я носиш с кеф, когато продаваш твоите прекрасни картофи, които изобщо не са болни. Това е логото на нашето предаване, тази блузка за тебе ще стане. Ето това е логото на нашето предаване, Шпионката на Коко. Заповядай. Я обличай. Я обличай направо. Сега можеш да помахаш в камерата и да се усмихнеш, а може и една целувка да дадеш. А хората да имат повече чувство за? За хумор. Айде, оно махане, готино, готино махане. No trouble in my life, no foolish dreams to make me cry. I never frightened or worried. I know I always get by. I heat up, I cool down, when something gets
Здравейте, аз съм Камелия Тодорова, певица, актриса, хигиенистка. Позната съм ви. И съм гост на предаването Скрита камера, шпионката на Коко. Ще ви разкажа една малка случка, която се случи в далечните 80-ти години, така да се каже. 81-82 правихме голям концерт в зала фестивална, не Универсиада, заедно с Васил Найденов и Биг Бенда на Националното радио под диригентството на Вили Казасян. Имаше голямо ревю и практикабли. Аз пеех тогава една песен на Дона Съмър, Bad Girls. И както си пеех Bad Girls, тока на моите обувки се заклещи в практикабъла и аз паднах с главата назад, директно в публиката. Чудесно е, че някой все пак пое главата ми, защото иначе щях да остана без глава. Останах само с бримки на чорапите, които се пуснаха от моите крака, но не изпуснах микрофона и ако бяхте със скрита камера, за да ме видите, щеше да ви бъде много интересно. А годината е 1978. Аз пея в бар София и тогава за пръв път изпълнявах песента I've got the music in me, която вие сигурно сте чували. Какво се случва? Излизам отзад, държейки микрофона в ръце и се спъвам в кабела си и политам с ръцете напред и с главата напред и по корем директно на пода и се отзовавам пред първите маси, които бяха пълни с някакъв вид хора от арабски произход, с дебели пури в ръцете, които ме задушаваха изцяло, защото не знам дали знаете, но певците кашлят като усетят миризмата на пура, много е тежко като миризма. Аз не спрях да пея, не изпуснах микрофона, той се влачеше с мене и съответно станах и най-демонстративно събрах всички пури на 8 човека, които седяха отпред и ги изгасих в една тротиера. Не ми се разсърдиха, казах им, че не мога да дишам. Продължих да пея и това беше премиерата на I've got the music in me. Винаги, когато ми се случи някаква такава случка, съм си мислила какво ли ще се случи, ако някой от някъде ме види и ме снима. Но и другото нещо, което бих искала да ви кажа е, не се отказвайте никога от това да обичате хората, да обичате такива случки. Това е живота, това е част от живота и бъдете позитивни и се обичайте. Чао! Music. I got the music in me. Yeah. Знаете ли да четете? В смисъл, можете ли да четете без очила? Не много. Не много. Да се опитаме тук да прочетеме какво пише. В мен така. Само внимавайте, чакайте малко. Да видите, че ние сме хора. Четете на глас силно, високо, отчетливо, ясно. Коко, какво пише? Шпионката на Коко? Да, после отдолу. Скрита камера. Честито, мила, ти участва в скрита камера, шпионката на Коко. Аз съм Коко Шпионина. Това е една блузка, която да носиш с кеф. Благодаря. Черещите си ти окей. Може да ги продаваш дори малко по-високо, защото са, гледам, едри хрущялки. Искам да пожелаеш нещо на зрителите, които се посмяха с тази история, ти си. Какво да пожелая? Каквото искаш, може да поздравиш някой от сърце. Пролетно добро настроение. Така, на тях. На скъпите зрители. Да. Много здраве.
да имат повече чувство за... За хумор! А, така, айде да, сега. Да, усмивки повече, целувки за... Айде, едно махане, една усмивка, едно махане. Имаш ли да поздравиш някой твой приятел? Мой приятел? Да. Ми... Кой? Те всички са ми приятели. Всички са ни приятели. Окей. Okay. И, уважаеми зрители, купувайте от тези череши и ягоди, ако сте тук по този път, защото те са наистина много готини и нямат никакво заболяване. Никакво заболяване. Окей, да, okay, беше ми приятно. Вие гледахте това шоу със съдействието на Интериор ПП. Вашето желание е наше задължение. Кеш 24. Лотус 2004. По-доброто решение за вашата баня. Дринкозавър. Вашият правилен избор. Студио за красота Елита. Съвършенство без граници. Животрон 91. Продават ефтино, монтират безплатно. Цена? Каква е цената? 20. Намалете ги, намалете ги с 20 стотинки, защото нямате достатъчната големина на черешите. Значи, поне с 20 стотинки трябва да са по-ефтини. Значи, то се чете, мораториум имаше, значи реши се. До 3 см трябва да са черешките при цена 5,20 на 5,20. Кога ги намалихте от 50 лева на 5,20? От 50 лева ние тук не можем да продадем. Не може да продадете.